Браво на хубавото куче. Ти си хубаво куче, аз знам, че си хубаво куче. Знам, че си хубаво куче и не знам какво лашно. Искаш да те чеша, сърбита и те боли едновременно. Нали? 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 Браво на хубавото. Браво. Браво на хубавото куче. Браво на кучето. Като не ме гледаш, не е страшно, нали? Бутай се, още се бутай, още да. Котката. Котето, кот. Да, ти си кот. Коти си. Да, не те гледам, не те гледам. Не те гледам, да не се възпълниш. Тръгвам.